Баба Гела излезе сега на права линия. Той тема ще трябва да бъде. Калина, ези ми измъкни. Не мисля, че снима, ама знам ли. Ако не снима, пак ще такова. Айде, ходете, мам. Ате. Тя сега ще играе. Ага. Айде, коти. Опа, Ела при мама, коти. Ела. Ела, пилен. Трябва нещо се забавляваме. Заебстили екран. Така, ходи, баба Меца. Круши да се бивам. Да, мамо. Как ще изпяха